Здравейте, приятели, аз съм Дидо и съм от Пакта, но сигурно много от вас не знаят какво е Пакта. Пакта, това е първата гилдия от инфлуенсъри с общи цели и интереси. Затова решихме да организираме най-голямото събитие, правено от ютубъри за своите фенове. Пътя за организирането на такова огромно събитие е изпълнен с много трудности. Защото намирането на толкова голяма зала, финансирането на този проект, осигуряването на максимална сигурност за всички вас, вътре и отвън, е непосилна задача за почти всички. Фактът е 3 години Пакта. Ние се преборихме с това за вас. Много хора се отказаха при процеса на организацията. Минахме през месеци и денонощен труд, инвестиране и мобилизиране на всички средства. Това ни костваше всичко, но ние се чувствахме длъжни да успеем за вас, защото вие го заслужавате. Опитът ни от последните няколко събития ни позволи да поправим миналите си грешки и да организираме това събитие по най-добрият начин, който можем. Мили дами и пичи, ще се радваме да се видим на 14 юли от 10 часа в Интерекспо център София. Да се снимаме, да си поговорим. Ще ви раздадем автографи и всякакви други неща, така че не пропускайте. Най-якото събитие. 3 години Пакта. Ще взема перуката и под вас има тираджи и тираджийки. Ще се снимаме. Peace. Пакта. Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в следващия епизод на House Flipper. Искам да ми напишете още сега дали сте хайпнати за утрешната фен среща. А днес няма да купувам къща, а ще изпълнявам обществени поръчки, за да събера пари. Ще събера пари и ще закупя най-скъпата къща и тя ще си остане за мен, за мой офис. Така че да започваме с Аманда Джонсън. Така, тя иска да боядисам една стая и да монтирам две устройства. Easy peasy. Едно от устройствата се намира тук. Нека видим и кое е то, понеже това легло малко ми пречи. Така, има развален контакт. Сега ще го оправим. Отвиваме тук, отвиваме там. Вадим. И сега кабелите. Хоп, този болчетата. Това не го правете у дома, много опасно. За тази работа първоначално трябва да се изгаси токът, понеже така е направо живото застрашаващо да работиш докато токът е включен. Но това е все пак само игра. Сега тук отново изглежда, че имаме повреден контакт. Ето го и него, сега ще го оправим. What does perfect even mean? Is there even such a thing? Can we switch up all the rules and imagine a utopia? Darling, I'm just so fed up. И готово! Работата е свършена на 100% и за това ще получа $1600. Задача е свързана с банята и обзавеждане. Оле-ле, мале! Какъв е този дворец, бе? Трябва да оправим 9 стени, след което 2 стаи и да монтирам 5 устройства. Това е първата двуетажна къща, която аз оправям. Така, това, което трябва да се направи, е да се вдигне една стена тук, за да можем да разделим кухнята от тази стая и това може би ще стане хол. Не знам обаче какво ще стане точно, понеже тук има гараж. Както гледам, не трябва да има врата. Така че няма да се получи толкова яко, колкото аз очаквам, но няма значение, къщата не е моя, така че нека построим тази стена. Преди това обаче трябва да дръпна малко тези столчета нататък и не знам хората какво се опитват да направят, обаче според мен това е тотална глупост. Стаята в момента си е идеална. Сега. Нека първо разкарам столчетата, така че да сложа масата удобно. Хайде, ето тук. Така, сега я лепя максимално до този стол. Редя този, малко е крив, ето така трябва да бъде. Сега този и този последният, не знам как ще го завра, но човекът, който ще седи тук, ще му бъде изключително трудно да влиза. Стените са вдигнати,
Поставям стола тето така и готово. Това, което трябва да направя тук обаче, е да продам доста от нещата, като едно от тях е това, масата, след това имаме ето това. Абе, като гледам така, доста от нещата трябва да продам. Тези тук столчета, това. Сега трябва да поставя някакъв кръгъл килим. Само че кой от всички, може би ето този, да, точно така. И toilet paper holder, което значи, че това ще стане на туалетна. Интересно, има ли значение къде го поставям? Ами не, ето така. Следващата задача е да монтираме вана. Нека отвием тези тук, махаме това. Сега да изберем най-хубавата вана, те са две. Нека този път използвам тази ъгловата, не знам предният път коя използвах. Този шкаф трябва да бъде преместен ето тук, за да може тук да монтираме една мивчица. А! Ами някакво, докато я въртях и я бутнах тук. Интересно, играта явно има и някакви бъгове. Но добрата новина е, че ще имаме и пералня. След като монтирах и пералната, мога да монтирам и спокойно една туалетна, а пък до нея душкабина. И по този начин ще съм добавил всичките пет неща. И вуаля, ние сме готови. За тази тук стая пък от другата страна имаме за задача да премахнем някакви картини. Ето така. Тази тук също имаме две цветя, вази, явно ще махнем подробностите, така, след което някаква лампа, това ли е лампа? Да, това и всичко в тази стая, след което трябва да закупим стол Елан. Ще го поставя ето тук. Имаме някакви шелфове. Сега ще ги намерим. Ето този, който ще бъде поставен ето тук. След това имаме още един. Направо до него го слагам. Ето така. И обикновено бюро. Така. Ще го поставя тук. Столът идва до него и ние сме готови на 100% за тази задача. Получаваме цели 10 000 долара. Следващата задача е свързана с чистене. От колко време не съм чистил, че чак забравих как изглеждат буклуците. Ами, нощем? Защо чистя нощем? Оле-ле! Тук ще има бубулечки! И още сега ги чувам. Майко! Настръхвам! Добре, вадим прахосмукачката, чистим. Оле-ле, те са... демит. Уоу! Но те са били много, бе! Нещо ме лази и мен! Разкари се от тука, бе! Ама наистина ме лазеше. На картата никъде не ми показва, че има мръсно, а пък играта от дясно ми показва, че съм изчистил 98% от мръсотията, което значи, че 2% някъде съм пропуснал. Няма значение, така ще завърша своята поръчка и за нея ще получа 7000 долара. За мечтаната ми къща ми остават още почти 20 000 долара, но ще ги направим спокойно. А така! Следващата поръчка е за боядисване, а с боядисването изкарваме много кинти. Освен обаче да боядисваме, трябва да почистим 11 прозореца и да монтираме 5 устройства.
Охо, за първи път ще закупим климатик. Така, нека го монтираме. Тук болче. Така, на 4 места. Сега слагаме основата. Кабелите. Чакайте да ги намушкам. Ето, така, сега болчетата. И след това да ги свържем с другите кабели. Ето така. Хоп. Зависи, има и различни климатици, които не са свързани директно с инсталацията и се включват с щепсел. Този обаче е по-модерен. Ето така, чай са. Това... Той какво трябва да направя? Аха, цялото. Ето така. Слагаме капака и сме готови. Тук обаче трябва да изчистя и прозорците, които са леко сивички. Почти не се забелязваше. И трябва да боядисам цялата тази стая. Това са цветовете. Този път обаче няма да го правя като преди на раета. Ами ще боядисам ето тази тук цялата част в кафяво, а пък тази тук в това жълто. Реших да го направя малко по-интересно, като около кафявото направих прозорците да са с жълто, а пък около жълтото с кафяво. Така, охо, тук този радиатор изтича, това не е добре. Нека го поправим набързо, след което да подсушим. Хайде бе. Ето така, готово. Тук ни трябва още един климатик. И сега остана само да боядисам тази стая. Хубаво е, че е само в един свят, така че няма да се бавим. Приключихме с тази стая. Ооо, не. Тук трябва да боядисам в зелено и да почиста три прозореца. Уха, приключихме тук и изглежда, че с 2/5 от задачите сме готови. Следващата ми задача е да сложа просто един радиатор за кърпи. Опала, това е последната стая, където имаме работа. Тук трябва да изчиста прозорците, да сложа едно радиаторче и да я бладисам в розово. Вуала! What? Имаме още една задача? Останал ни е един прозорец. Къде е той? Аха, ето го. Този в банята. Добре. Почистваме. Оле-ле, отгоре. И сме готови. Уж много пари, получих само 7000 лат. Хора, остават ми само още 9000, обаче тях ще ги събера извън кадър, понеже ми е нужна почивка и не мога повече. Работата дори на компютъра не е толкова лесна. Затова до тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!